Чакаме наказателят да дойде. Това е истината. Аз съм го отблокирал. Нека да дойде. Тук е наказателят. Тук е. Така. Ека наказателят е тук. Дай след малко ще го последваме. Нека да се извини той и аз се извиня. Първо наказателят да се извини. Здрасти, наказателят. Извини се, брат. Нека да се извиним между нас двамата, защото има голям празник. Велик ден. Дай да се извиним тук пред хората, да няма драми, да няма нищо, брат. Дай да се направим това нещо, да го направим името на Исус, да го направим това нещо, наказателят, да се извиниш, аз се извиня лично на тебе и така, брат. И ще